Здравейте на всички от Варна, фирма Ориол. Сега ще ви покажем как работим в нашата фирма. Колегата отзади работи, да не го притесняваме. Влизаме в халето. Опа, котката избяга. Един мрамор 90 на 70. НК Студио. Един компютър. Втора машина 100 на 70. Колелоп на живота. Едно бързо образче. Още два компютъра. Два лаптопа по-точно. Тук правим едно 3D. Тук е компютъра за образа на гравиращата машина. Машина номер 4. Сив гранит. Нюха лап 3D. Рози 2 мм. Стъпка. Добре е. Може да се държи перфектно. Трети компютър. Шести компютър. Тук правим проектите на 2D. И естествено най-новата машинка. Седми компютър. Тук се правят две покривни плочи. И така, драги приятели, с 7 компютъра наведнъж трудна работа. Да излезем малко навънка. И така, виждате ли как се работи във Варна? Чао!